Когато ме питаш дали съм се сблъскал с омраза, въпросът ти е провокативен. После сблъсквала ли си се с подкрепа? Кой съм аз? Аз съм Иван, също Питър, също Анджелика. Ако вземем един човек като мен и ме сложим в Лондон, на там 12 милиона ли колко бяха, аз съм едно многото малко сладки момченце с гримче. Когато ме сложим в Лясковец, защото сега точно Лясковец е ходи, ще си изям боя, ако изляза по този начин облечен. Да ми don't be a homophobe. Реда, който аз казвам на английски е на homophobe there is a lot of phobe, but as you can tell, there's a little homo as well. Don't be a Don't be a homo, 'cause in a homo there is not a hole, as you can tell. In a homophobe, with a little hole as well. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Кой съм аз? Аз съм Иван, също Питър, също Анджелика. Сблъсък съм имал още като малък, много преди изобщо да се занимавам с изкуство или с драг, като Анджелика Съмър. Аз имам едно заболяване, мускулно заболяване, което в най-общ тип за сега определяме като миопатия, но все още такива изследвания и ще разберем точния подвид. Аз имам доста специфичен начин, по който говоря, който се дължи именно на това заболяване. Имам затруднение с артикулацията, когато говоря. Сега много често ми се присмиваха като малък. Чести реплики бяха научи се първо да говориш, а после каквото и да е било друго. И това бяха, може би, най-първите ми досези с омраза около мен. То аз имах друг период, в който го играех. Смисъл, много се опитах в гимназията да се слея и да изглеждам като другите. Беше смешно, защото носех кецове на лоу, широки панталони и свичър. Беше смешно, защото се виждаше, че всъщност това въобще добре ми се получаваше, много добър хамелеон бях, но просто не беше естествено и не беше мимикрия, не бях аз определено. Имам спомен, че много исках да бъда един от момчетата от класа, много исках да се приятеля с тях, да ми се получи с тях, това точно определен начин на поведение, на говорене и помня, че и като говорех нещо с тях, някакси те казват нещо, аз казвам нещо и изведнъж нищо, и те нищо не съм казал и те продължават да си говорят. И аз просто установих, че трябва да намеря други хора и други начини за общуване. Когато ме питаш дали съм се сблъскал с омраза, въпросът ти е провокативен. После сблъсквала ли си се с подкрепа? А всъщност истината е, че цялата подкрепа, която аз съм получавал всички тия години, съм получавал реципрочно омраза. И някакси и двете винаги са вървели заедно. Аз обичам да казвам, има две Българии. Едната България е моята България с моите приятели, другата е тази, която ние сме поставени в контекста, който ние живеем там. Немалко част от тези хора, всъщност, ако си говорим искрено, аз съм спал с едно момче, което е неонацист. И някакси това говори достатъчно.
Няма нужда да го анализирам, не съм Фройд, и че това говори много. За мен има няколко неща, които са много важни, които трябва да кажем. Първо, имаме една политика в България, която политика идва от горните етажи, която политика първо духа вятър от към Сибир с информационната война. На следващо равнище имаме ежедневната представа, нали, това как живеят хората тук и сега, това, че продължаваме да водим някакви дебати, които датират според мен от 5 век преди Христа. Нормално ли е, не е ли нормално? Ами, нормалното всъщност е въпрос на статистика. Ако вземем един човек като мен и ме сложим в Лондон на там 12 милиона или колко бяха, нали, аз съм едно многото малко сладки момченце с гримче. Когато ме сложим в Лясковец, защото сега точно Лясковец се ходи, ще си изям боя, ако изляза по този начин облечен. Всеки един от нас иска да принадлежи и всеки иска да бъде част от нещо и да се идентифицира по някакъв начин с някаква група хора. На мен дълги години ми беше страшно трудно да видя къде точно в каква група мога да вляза. Дали ме е наранявало това? Разбира се, да, това е риторичен въпрос. Но е имало и случаи, в нещата доста са загробявали. Аз се сещам за 3 истории, в които истории в 2 от тях хора и то тинейджъри, които са на по 12-13, хвърлиха камъни срещу мен. Това беше супер брутално. Имах случай, в който един човек ме нападна на улицата. И то много ми е важно да кажа, че това беше във време, в което аз изглеждах страшно събран. И не вярвам в тази риторика, която си го просиш, защото се облякал така. Този, да го наречем, стереотипно женски и по-женствен начин на изглеждане съвпада и с сексуална ориентация, и с друга джендър идентичност, която, нали, не е аз не съм мъж. Това в случай не се опитам себе си като мъж. Ако се преместиш, не знам, се искам да ни премести извън България. Това ни е импулса. Отиваш в Лондон и виждаш момченца с грим и с и чорапи, които обаче са стрейт. Става дума за това, че ние вакуумирани и затворени в тази представа, че видиш и само това е така. Не успяваме да излезем извън това думи на английски perpetuate, повтаряне на първо на неприемане, неразбиране и невидимост на хора, които се водят наречено малцинство. Впрочем, според мен в България има много повече небинарни хора и LGBT хора, много повече, отколкото ние си мислим. Аз не бих стигнал толкова далече да се нарека, макар и метафорично, бежанец, тъй като знам много ясно какви социални и икономически привилегии имам. Но ако трябва да дърпаме дявола за опашката, да, бих казал, че аз заминах по разъм в Полша, когато установих, че нещата в България вече започват да вземат някакви много странни измерения. И мен ми е странно как така партия като ВМРО е на власт. Това за мен е просто абсолютен скандал, макар че и АФД тук взеха някакъв немалък процент. Но в крайна сметка става дума за много елементарни неща. Другите LGBT хора в България, цялата ми любов и съчувствие, защото ние, нали,
даже не знам кои сме ние, кои сте вие. Това също ви много ме засягало, това ставане на разделителна линия. Ние, които сме LGBT хората, ние реално седим и просим, може ли този санитарен минимум да ни го... Може ли само да не ни щупвате отгоре по улицата? Нали? Само това, ако може. Ние се задоволяваме с някакъв тотален минимум. Не мога да чакам да дойде някой друг на власт. Не мога да чакам нещата да са... Колко години ще чакаме още да се оправи това? Млад съм, интелигентен съм, завършил съм няколко неща в България, имам капите, няма смисъл цялото ми време и цялата ми енергия в нещо толкова елементарно, като ще имам ли розов шал и не. С и без този розов шал аз изкарвам двойно повече пари, колко ще я да изкарвам в България цялата това върша. Дали е лесно да живеем в Германия? Не. В никой случай. Мисля, това тук не е рай, това не е остров, това не е елисейските полета за гелове, но дали ще ми бъде запазена физическата и психическата цялост, дали на няколко въобще би му минало през ум да ме нападне физически, не. Нито едно не му е било първа дума мраза, няма да казвам нецензурни думи. Няма омразата и въобще отношението към другите е нещо, което се възпитава. Аз просто обожавам да се обличам, супер близки, страшно много ми харесва. Ще на Макс, като съм в улиците в Кълн. Ако някой дори посмее да ме погледне или да каже нещо, аз винаги гледам право в очите и просто чакам да падне ремни, защото може веднага да се обара в полицията и да получи солена глоба за хомофобска проява. Знам си правата и си знам цена. Ако бях останал в България, ме очакваха и от няколко възможни сюжети. Да вляза в улица, на Пирогов и да се озова на гробището, като нека да не забравяме Мартин Стоянов. Защото това, което се случи с Мартин Стоянов, беше абсолютно безобразие. Как е възможно да им отнеме 2 години да заловят убийците? Са такива, те са убийци. Е само да им отнеме 2 години да ги заловят, след това да им намалят присъдите. Ясно как. Знаем защо и как стана това нещо. Това е в България, която се води в Европейски съюз. Това, което мислим, много бързо става това, което казваме, и още по-бързо става това, което правим. Става дума за части от секундата, за милисекунди става дума. Става дума за момент, в който що си чул реплика, вече се стига до някакво физическо изражение. Ако говорим за случая с това момче, което е неонаци и правихме секс, далеч не мисля, че е странно. Може би ми се иска в момент да махнем етикети като хомосексуален, LGBTI, нацист, либерал. На това време ние сме хора с чувства и с преживявания. Това е първото най-важно. Трябва да имаме предвид, че за един мъж, който е израснал с идеята, че секс между хора от един и същи пол е нещо гнусно, неприятно, с родители, които 100% също са го заливали с такива представи с език на омрана, за един такъв човек, ако открие случая за себе си, че може би, евентуално, речем, че сексуален или байкюрис или каквото там, но това е някакво... Това е страшен шок и страшен срам и страшно унижение. И преди съм го казал и пак ще го кажа. Най-щадящата мъжкото самочувствие на мъж с подобен тип убеждения, действие, най-добрата версия на това да се докоснеш до друг мъж е с юмрук. Когато
същевременно запазва неговата цялост като неговата божественост, в същото време осъществяваш този физически контакт с другия. Вече толкова не могат да приемат това нещо. Това е единствения вариант. Защо си хомофоб? Защо си хомофоб? Защото хомофоб има много форм и освен това има хомо страна.